кажете днес на Северна Македония и Албания? Това, което ще кажа, е, че аз съм обещал на българския народ, че това решение трябва да се вземе от българския парламент. Защото българския парламент е институцията, която има най-голяма представителност. Аз винаги си държа на думата. Така че независимо какво ще се случи в днешния ден и кой какво ще иска от мен, аз ще държа тази позиция и това е, когато искам да покажа и на българския народ, че всичките тези мантри за слабост, за натиск, за предателство, за какво ли не, кажете ми друг път, когато българският премиер, като е обещал нещо, независимо, че аз лично харесвам френското предложение. Това, което аз виждам в него е, че Конституцията ще се промени преди да започнат преговорният процес. Това, което виждаме, че дискриминацията и езика на омразията ще бъде през целия период от времето, ще можем ние да спираме техния процес, ако не се справят. Това, че имаме двустранен протокол, който ясно ще показва всичките наши позиции, това е много добро предложение. Аз не мисля, че друго такова предложение може да имаме. И въпреки всичко, когато давам своята дума, че само българския парламент ще даде отговор на този въпрос и решението, защото той е най-представителната институция в България, аз ще си спазя думата, независимо какво ще се случи днес. Ще се видим на излизане. Моя отговор ще бъде същия. Има ли хипотетична възможност все пак нещо да се случи до края на съвета? Не, няма хипотетична възможност, защото аз си държа на думата. Аз съм премиер на България и когато кажа и обещая на българския народ нещо, аз си спазвам думата. Това, което се надявам обаче, че в близките дни Народното събрание ще вземе решение по този въпрос и което също вярвам, че имаме исторически момент в момента да можем да запазим всичките си български интереси, неща, които винаги сме си мечтали, в момента го имаме в реалното предложение и то да защити българския интерес за много дълъг период от време и да даде възможност на следващи правителства да продължават да работят в тази нова рамка. Господин премьер, преди два дни Френското президентство каза, че докато оформено предложението на Френското председателство са имали контакти с вас, екипа ви, външно министерство и партия от опозицията. Ако това, вие потвърждавате това, то кой и защо създаде впечатлението в България, че има извършвани действия и преговори в сянка? През цялото време темата за Северна Македония беше мъглата, която се спускаше върху публичното пространство само с една единствена цел – да разклащат правителството, за да крадат милиардите. Само че ние като казахме, няма да ви дадем милиардите, които искате да откраднете и не се съгласяваме с вашите номинации, примерно за БНБ, Северна Македония остана в нищото. И голямата теза беше, ама той ще предаде. Ето днеска, за днешния ден ставаше дума. И днешния ден ще видите, че ще излезе с същата позиция, с която влизам. И се надявам обаче. Това е другото, което вчера много трябва да се каже за българския, за нашите опозиционни партии. Не можеш да излизаш по телевизията и да се биеш в гърдите, че ще направиш нещо и следващия момент след обяда да блокираш комисията. Това е абсолютна политическа подлост. Ако толкова се бият в гърдите, днеска да отидат на комисия, след това да правят кворум. Аз не мога да повярвам, че не могат да направят кворум. Нали? Бяха много стабилни, много силни, всичко знаят. Втори ден не мога да направят кворум. Вчера рискуваме 2 милиарда и 600 милиона. Какво става с тях? Защото няма, те не искат да направят. А знаете ли защо сигурно не искат да направят кворум? Защото ги е страх. Защото не могат да изберат даже председател на Народното събрание. Тези хора са едни страхливци. Тези хора мислят само как да манипулират. Ако имат истинска позиция, днеска комисията заседава в следващите дни може да има отворена дискусия, където целият български народ да разбере. Това не трябва да стане между другото. Всички трябва да знаят, че сме защитили позицията с това предложение, че Конституцията е важно нещо, че ще се промени, но тези неща трябва ясно да се кажат, трябва български народ ясно да го види и никой да не се опитва да прехвърля горещия картоф. До преди две седмици всички викаха, о, премиера ще вземе сам решение на този съвет. Казах, обещах, дадох си думата, ще бъде в парламента. От вчера почнаха да викат, ама не трябва да е в парламента, трябва да е премиера. Или сте едни страхливци, всичките вие
които се опитвате да прехвърляте горещия картоф, или сте едни крадци, които се опитвате да клатите правителството, за да откраднете едни милиарди, или сте държавници. Ако сте държавници, отидете на комисия да се говори пред целия български народ и да се вземе правилното решение. Аз днес ще кажа на всички мои европейски партньори, докато Народното събрание не вземе решение, българската позиция остава такава, каквато е. А след като вчера имахте публична подкрепа от опозицията, защо днес не вземете решение, както те казаха всъщност? Ама разбирате ли, те даже не се появяват. Значи те дават публична подкрепа и после не идват в комисия. Значи тази двойственост е типична за господин Борисов. Значи това е, ние сме го гледали 12 години, просто в първи момент, когато зависеше нещо от него, го видяхме пак. Така че, ако иска да изглежда като един нормален бивш държавник, айде така да го нарека, поне да отиде днеска на комисия, да се насрочи един общ, отворен дебат, хората да разберат, че няма нищо скрито покрито, да видят, че български интерес наистина е защитен и тогава да се гласува. Това за мен са правилните стъпки. Другото нещо, президентът не може от 2 седмици къса носа да не се свиква и да се криеме на различни места и да казваме, ама то едните трябва, ама то другите, ама защитава до някъде позицията, ама не защитава опозицията. Ако си президент на място, викаш къса носа, викаш всички служби, викаш всички партии, сядаме всички заедно, обсъждаме и излизаме. Но не, пак, било на правителството, било на премиера. Маските паднаха. Умръзна ми от страхливци. Аз ще си спазя моите обещания през българския народ и се надяваме да имаме една отворена дискусия, защото е исторически момент, който не трябва да изпускаме. Това предложение е много хубаво. Въпросът е, че трябва да се направи по правилния начин. Благодаря ви. Чакаме ви след срещата. Your predecessor Бойко Борисов and the party of movements of rights and freedoms are trying to convey the message that they are willing to lift the veto. While your government and yourself, you are opposed. Do you think that this is a fair description of what is happening right now? He is the most dishonest person I know. He tells in the morning, I want to support North Macedonia entrance into the EU, which is great position. At the same time, he blocks the committee in the parliament the same afternoon. This type of dual actions and saying one thing and doing the other used to be the case for the last 12 years. We've forgotten them a little bit in the last 6 months, but what it became clear to us is he hasn't changed. He's the same. He's the same guy that talks one thing, does another. So what are the chances for Bulgaria and de-blocking? Mr. Petkov.